руснаци, жителите насочени на цяла Русия, вложиха частичко от себе си в този грандиозен проект. Благодарение на вас стана възможно да проведем тези игри, които ще вдъхновят поколения. Дай, обратно. Днес нашите мисли Спри някъде по света. Дай пак надолу. Спортистите. Дай отдолу до средата и след до... Тези хора живеят с мечтата за олимпийския пиедестал. Тренират години заради момента, който остава неизлечима следа в историята. Давай. Вашият талант, умението да преминавате това, което ни се струва невъзможно и да съчетава. Игрите в Сочи са нашия шанс да покажем на света всичко най-хубаво, което се владее нашата страна. Нашето гостоприемство, нашите традиции, нашата Русия. Сви го. Пак го изправи. Събери го. Но и благодарение на топлината на нашите сърца. Нашите игри ще бъдат свежи.